Здравейте хора, здравейте хора, аз съм Петър, аз днес ще покажа как си направите принтро от панзоите. Гледайте. Значи тук си пишете панзои, това е ясно. Ето го панзои, това е сайта. И не смисъл, сега не ще поставя. Нали, тук идвате и си избирате по-добре. Това е тъпка, тук няма смисъл, идвате тук на първото. Нали, темплейт. Тук са малко храничка на тъщата. Пътуваме за ката! Аз отим в 5. Знаете? Да не ме тъсте. Ще така. Сега ще качим влоговете. Само че ще се спида, защото там ще го няма да има Wi-Fi. Тела им. Да. Аз каквото ще правим нещо. За giveaway чакам да се запишете. Сложа линк долу. Само да видите какво за giveaway. И сега. Айде какво ще правим? Ще направим това. Интро. Само 66 subscriber. Да. Ще го качим в YouTube, така за това видео ще стане супер дълго. Ясно ли? Ясно песно. Нека да започнем и с... Чакай, аз ще го пазя заради това. Стоп. И отново съм тук, пускам се да го гледам и нека да почнем. Или не, също ще направим интро, защото това ме кефи. Ще направим 5 само. Както и личното, защото 5 ето. В момента 5. Тук идвате и махате това. Давате Enter. И сега гледайте. Печо! Супер яко! Да. Тук сега като си ги направили тия просто ви. Да, сложа линк към тук към на панзони. Ай, тук цъкате на камера. Не е към download. И става видео рендер. И го цъкате и то сега това заради аз ще го спа на пауза, няма смисъл да гледате. След това ще се ще такова. Аз си не видам. Смисъл, ще го добавя в някакъв видео, там ще направим спокойно, тя ли сте, много спокойно. Да. Чакайте да сложим. И така, отново сме тук сега. Отново ще изчакате малко. Това да стане. Ако сега не знам какво ще правим на Photoshop. Аз не знам. Мисля да правя аватара. Да, само аватара ще направя. Сега съм направя два аватара на Славия. На носим BG. И сега ще правя на България Геплет и ето. Да, и ето. Ще отида download your video. Тук сега става ми ще се чува. Ще колко ще това е да. И ето го. И си казвате го на и ето го. И само така.
Kubijemy. Ja się tylko chcę zobaczyć i Clipmaker. Gdzie co to? Пет. Да, тут сега може да логи. Но, пола няма значение. Така. Сега, тук ще отворя това нещо. И точно това нещо. Сега ще го отворя. Ще преместим тук. Нещо спрямо. Значи, това сега не го видите, после ще работим след това видео, ще го пробвам. И да. Сега, нека отидем да го качим в YouTube. Looking for How many life? Сега. Пишете YouTube. Долу. Да. Сега, ми се затворя. Излизаме. И така нататък. Ако имате няколко канала, идеята, че за това, който искате да го видите най-много, не да си го качете и също, който е най-личните канал. Тук ще качете видеоклипа. Видеоклипове. Clipmaker. И пишете My New Intro. Ето My Up New. И това сега пише бавица. Да. И тук сега ще сложи това описанието линка, да ще го такова, да ще го имате. Да ще пишете, не че толкова трябва да сложа. Ще сложа така, че сега с мъничко. Ще ми сложим мини изображението. Това време ще напишем. Няма се ползването. Ще пуснеш там. И имате мини изображения. С изображение. И си изберете възможно най-якото. Например това. Или имаме. Да, това ще е яко. Ще го сложа като thumbnail. Така. Тук това трябва да си. Сега. Нали, защото аз да виж такова това пак. Така. И да го сложим в тези. Да, вътре. И сега тук излизате. Дигате го. И поставяме на изображение. Имате си тук в картини. И ето. Сега. Видите. Да, ето тук ще такова. Абе, аз ще сложи само и така. Ето. Е тази част от това. И съм готов. И сега ще ви видя канал да го гледам. Значи, аз ще влезе тук в workshop, като цялото съм. Не е развит. И сега да качвам. Имате в YouTube. И ето го. My New Intro. Преди да 15 секунди да показвам естествено, защото съм тук.
Ето го, вижте. Пепче. Добре. Тук вече това интро искам да се хареса. Моля ви! Да се бъдете с мен за топлата, защото има само трима записали се и това ще стане супер тъпо, защото ще ги питам там по скайповете, който иска, пане интро или... Не, пане, бе. Реклама, интро и аватар. Ще видим. И да, хайде, ще се видим. Аз съм. До скоро.